Здравейте на всички! Любовта на майката е като чистите води на Ганг, които текат вечно, без никакви условия. От коридорите на паметта днес ви носим история. История, в която азът се разтваря и остава само безкорисната обич. Присъединете се към нас сред тези свещени гледки от Ганг, докато ви разказвам една трогателна сага, родена от перото на известния писател Раджеш Чандрани Емадан Лал Джейн. Моята майка. Моята майка, колко много ме обичаше тя и с каква отдаденост. 19 декември 2019 година. Когато майка ми все още беше с нас на този свят. Най-добре ще бъде да започнем от самото начало. Когато пораснах и преминах от детската невинност към зрелостта, намерих дома ни изпълнен с живот. Сред това голямо семейство близостта на майка ми беше най-скъпото за мен. Нейната нежност беше моята най-голяма сила. Вкъщи имаше и други братя, и майка ми трябваше да се грижи за всичко. Тя съчетаваше задълженията към семейството и вярата с удивителен баланс. Оставаше и кратко много малко време за самата нея. Когато станах по-голям, осъзнах една дълбока истина. Тя беше много по-скромна и спокойна от всеки друг. Никога не съм я виждал разгневена на някого. Никога не съм я виждал раздразнена. Може би по онова време това беше естествена добродетел на всяка майка. Образецът за идеална домакиня. С течение на времето, когато разбирането ми стана поясно. Забелязах у нея черта, която не видях у никой друг. Това беше нейният безусловен начин на живот. Тя приемаше всяко условие на семейството, съседите и обществото. Но самата тя никога не поставяше никакви условия към другите. Днес, когато познавам света, разбирам, че такова безкористие се среща изключително рядко. Да разтвориш напълно собственото си съществуване в съществуването на другите не е лесна задача. И то не само за миг, а за цял живот. Несъмнено тя беше една съвсем специална личност. Човешко изключение, ако може да се каже така. В тази непоколебима простота понякога виждах щастливи моменти. Особено по време на пътуванията и кратко до нейния роден дом. Лалитпур е нейното родно място. Тя загуби баща си и брат си още на 8-годишна възраст. След това баба и майка живееха в семейството на вуйчо ни. В детството ни, когато посещавахме роднините там. Разбирахме откъде идват тези благородни ценности на майка ми. Когато беше в Лалитпур, в нейния глас се появяваше чувство на вътрешен мир. Там и днес живеят семействата на нашите братовчеди. Те са скромни, но много благородни в мислите си. Винаги се отнасяха към мама с дълбоко уважение. Бях щастлив да виждам как нейните малки желания се изпълняваха там. По уличките на Лалитпур тя наистина беше у дома си. Връщам се отново към моите спомени за майка ми. Поради религиозното си възпитание майка ми имаше големи очаквания. Надяваше се, че ние, братята и сестрите, ще разбираме вярата и ще учим текстовете. Братята и сестрите ми издържаха това изпитание. Но моят интерес към ученето по онова време беше малко по-слаб. По-късно, заради работата, често живеех далеч от дома. Така моето изоставане в духовната практика от детството остана като сянка през целия ми живот. Преди 5 години, след като баща ни си отиде, майка ми започна да отслабва. През последните 2 години тя е прикована към леглото поради болестта си. Семейството на малкия ми брат се грижи за нея с огромна любов. Тялото й кратко сега тежи вероятно само около 25 кг. Но дори в тези трудни условия нейната сила на духа остава непоколебима. Сега тя се храни само веднъж на ден. Тя съсредоточава цялото си внимание върху пътя на духовното освобождение. Въпреки физическата слабост, тя е с удивително бистър ум. Притежава забележителна интелигентност. Всичко, което е научила в живота, тя все още помни наизуст. Нейният свят сега е ограничен до една малка стая. Но дори и там няма никакво оплакване от нейна страна.
Светските неща сега и кратко изглеждат лишени от значение. Тя често повтаря една мъдра фраза. Прошка от всички, прошка за всички. Иска прошка от тези, които може да е притеснила. И с лекота прощава на всеки, който я е наранил. Сестра ми Киран осъзна тази истина много ясно. Тя всеки ден чете на мама текстове по телефона. Мама помни всичко и все пак слуша с дълбок трепет. Както казах, духовно аз съм нейният изоставащ син. Живейки далеч, не мога да и кратко помагам директно край леглото и кратко. Преди около 2 месеца ми хрумна прекрасна идея. Че ако и аз и кратко четях, нейната радост щеше да се увеличи. От тогава и кратко звъня всеки почивен ден. Тя чака с нетърпение и много се радва. По време на разговора ни ме моли да чета различни текстове. През последните 2 седмици тя има специално желание. Иска да слуша от мен Бехактамър Стотра. Правилното произношение на санскрит е голямо предизвикателство за мен. Тя знае всичко наизуст, без нито една грешка. Но слушането им от глас на сина и кратко дава безкраен мир. Да правя това веднъж седмично за 1 час. Може да накара някого да си помисли. Колко малко иска майка ми от мен. Но в действителност тя знае и аз знам истината. Че очаква от мен нещо огромно. Мама очаква от мен да вървя по пътя на духовното освобождение. В нейния живот се вижда чудна хармония. От светска гледна точка животът и кратко олицетворява тази фраза. Да живееш за другите е истинският живот. Но едновременно с това духът на пречистване на душата винаги е текъл в нея. Тя ни учеше на морални ценности от малки. По-късно даде на моите дъщери същите ценности. Под нейната закрила се разви и характерът на снахите и кратко. Тя беше модел за всичките си внуци. Тя винаги казваше сериозно. Говоренето за злото разпространява злото. Затова само говоренето за доброто може да угаси злото. Спомняйки си за характера на мама, сестра ми Киран казва. Мама винаги стоеше далеч от чужди дела. Тя ни учеше, че разликата между мое и твое не носи полза. Този урок е днес нашето най-ценно съкровище. Причината, поради която сме уважавани в обществото. Ние вярваме в единството, никога в раздора. Мама ни даде духовни ценности, за да пречистим душата си. За да се освободим от страданията на раждането и смъртта. Дата 26 април 2022 година. Тя не искаше нищо материално от децата си. Искаше само да намерим истината и да придобием мъдрост. Любовта на мама е като милостта на великите учители, която вдъхновява всички същества за щастие. На 26 април 2020 година мама си отиде. Беше трудно време в разгара на пандемията. От тогава установихме традиция на ежедневно колективно четене. И тази традиция с гордост продължава и до днес. Посвещаваме този час на последното желание на мама. Киран, Шопха и Рачна поддържат тази традиция заедно. Днес, с уважение пред паметта на майка ми, споделям отново това. Току-що изслушахте дар от думи на Раджеш Джи за неговата майка. Жива традиция, която никога не спира. Истинската обич се крие в извисяването на душата. Днес мама не е сред нас физически. Но молитвата на семейството поддържа нейното желание винаги живо. Да избираш доброто е най-искрената почит към майката. Днес с тежко сърце споделяме, че по-малката сестра на Раджеш Джи, Шопха Джи, почина през януари 2026 година. Тя последва пътя на майка си в пътуването към вечността. Изразяваме нашите най-искрени съболезнования и за тази прекрасна дъщеря. Това беше всичко за днес. Благодаря ви много.